Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили. Севгин Шевкет пита дали Юки Цунода оправдава в крайна сметка очакванията този сезон. Той ли беше правилният избор на Алфа Таури и за следващата 2022 година? Да, мисля, че в немалка степен Юки Цунода оправдава очакванията към него, защото той прави едни доста добри състезания в немалка част от сезона, прави много грешки, разбира се, но показва страхотна скорост, показва усет към настройването на автомобила, към ситуациите в състезанията, и аз мисля, че Франц Тост и отбора на Алфа Таури като цяло са всъщност доста доволни от него. Той беше дори малко изненадан от това, че те така сравнително рано подновиха договора му и за следващата година. Окей, при положение, че той е със сигурност протеже на Хонда, че японците имаха желание да той да бъде част от Формула 1 още тази година. Това е факт, но Юки има огромен талант, според мен. И той го демонстрира още в началото на първенството. Да, след това имаше 4 състезания, няколко квалификации, в които не се представи добре. Но като цяло, според мен, това е очаквано. Особено за толкова млад японски пилот, със сравнително малък опит в предходните сезони. Аз мисля, че в хода на първата половина от шампионата по време на самите състезания разказвахме подробно за сравнително малкия брой надпревари, който той има зад гърба си, за това, че реално свиква дори с живота в Европа. Трябваше доста бързо да се аклиматизира към това, което се случва в Милтън Кийнс. Сега се премести вече близо до завода на Алфа Таури в Файнца. Смяната на културата, японската с британската, сега с италианската. Това не са лесни, трансформации за едно момче, в крайна сметка. Трябва това също да бъде отчетено, но постепенно, според мен, той върви напред и показва. То винаги така са. Младите, талантливи пилоти имат проблясъци. Просто виждаш в някакво състезание как той отива на толкова челно място напред в класирането, че си шокиран. И стигането до Q3, окей, колата на Алфа Таури съвсем не е лоша, но представянето му е много добро, според мен. И най-вече мисленето му, това, което също ценят в Алфа Таури, е добрата комуникация, която той има. Нещо, което също за японски пилот не е никак често срещано явление. Или прилични английски, да, може много да псува, може много така остри изрази да използва, но се е научил добре на важните неща в оценката си за колата, за представянето. Така че Юки е едно за мен доста приятно явление през 2021 година във формулата, и си мисля, че за 2022 година нещата би трябвало да се получават още по-добре. Не бива да се забравя, че той половината писти всъщност не ги познава. Нали? Окей, тези, които има състезания във Формула 2, добре в Европа основно, но в крайна сметка той кара не лошо и на писти, на които стъпва за първи път, което също е много положително качество. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.